Ако искате да сваляте килограми, но обичате вкусната храна, задължително трябва да пробвате тези картофени кюфтенца. Приготвят се бързо, а едно кюфте има само 48 калории. Получават се хрупкави и вкусни. Ето и как да си ги приготвите. Ще са ни необходими 600 грама картофи. Добре е да сме си ги накиснали предварително, след което с помощта на ренде ги настъргваме и изцеждаме останалата вода. Добавяме 10 грама галета, черен пипер, червен пипер и сол на вкус. Добавяме още 2 яйца, 50 грама моцарела и разбъркваме добре. Върху тавичка, покрита с хартия за печене, оформяме кюфтенцата. На мен ми се получиха 16, като броя им зависи от това колко големи ги правите. И печем на 190 градуса за 20-25 минути. Направих си и сос към тях от скир, скилитка чесън, лимон и сол на вкус. А за повече такива лесни и бързи рецепти, вземи моята книга "Здравословно за всички у дома". Към нея има и 2 книги подарък. И